Жените и майките, които по време на майчество или малко след като е приключило, се чувстват изгубени и не себе си. Независимо от периода, в който сте отдали на гледането на своето дете, вие сте отдали цялата си същност на грижите за него. Грижите за детето, ако е едно, ако са две, ако са повече, грижите за домакинството, отношенията с съпруга ви, всички ангажименти, които имате около това да бъдете домакиня и майка, и липсата на това да бъдете себе си, да нямате време за себе си, да не може да си позволите някакви дребни удоволствия, които преди са ви харесвали, да не контактувате с хората, с които сте контактували преди по една или друга причина. Просто вие сте се откъснали от старата си същност и сте се пуснали в новата си същност. При някои жени това е окей и те му се наслаждават с цялото си същество, за което аз изключително много им се възхищавам. Но го има и другия момент, в който това тежи. Усеща се като депресия, като умора. Много жени казват, отчувстват след родилна депресия и тя е породена не толкова от хормоните, които са се разбушували по време на бременността и раждането, а точно вследствие на това откъсване от себе си, от същността си и невъзможността да поставиш лични граници, да имаш своето си време, да имаш своите си удоволствия, да бъдеш отдаден в служба на някой друг или на други хора, които са твоето семейство. Да, но ти пренебрегваш свои нужди заради тях. В един момент се усеща като депресия, в друг момент се усеща като умор. И често, когато е на прага да се върне към новия си живот, към стария си нов живот, детето е започнало да посещава ясла, градина, училище, жената се чувства изгубена и не себе си. И може да чуя дори от мъжа си: ти не си същата, ти си променена, ти не си моята жена, ти не си жената, в която се влюбих, за която се ожених, с която започнах да живея. Приятелите ти да ти казват или колегите, че много си се променила. Общо взето всички, с които общуваш, ти потвърждават това, което вътре ти чувстваш, че не си същата. С баховата терапия, баховите есенции работим върху връщане на нас самите към себе си. Точно това, да се върнем към човека, който сме били, да се абстрахираме от всички задължения, които имаме, отговорностите, които вече са нови за нас и които ние не може да пренебрегнем, но все пак да имаме себе си като опора на всичко, което се държи около нас. Да си даваме времето, да си доставяме удоволствията, защото правим или не правим това, живота продължава. Просто ние ще се чувстваме все по-потиснати, все по-не себе си и това в дългосрочен план няма да доведе нито до добри отношения с детето, нито с половинката, нито с всички, с които общуваме в ежедневието си. Отделно може да се изгубили посока, да сте осъзнали, че тази работа, която имате, вече не е същата, или искате да смените прозвището си, искате да започнете нещо ново, искате да приключите нещо старо. За всички тези обърквания, несигурности, колебания може да се обърнете към баховата терапия, която е индивидуален подход, който ще срещне вашите нужди. Това, което вие имате нужда, подкрепата, от която вие имате нужда, да добавите това, което имате нужда сега, повече увереност, повече яснота, посока и да премахнете това, което не ви е необходимо. Умората, прекаленото вглъбяване в отговорностите, които имате, всичко, което ви тежи. Едното се изчиства, а другото се добавя. Точно така, както ви е нужно, за да бъдете себе си и да се чувствате удовлетворени от това, което сте и това да ви носи радост. А всички знаем, че когато жените сме щастливи, удовлетворени на мястото си, тогава всички около нас са такива. Иначе една мъка. Децата ни слушат, имат си претенциите, с мъжа ни комуникираме добре, на работата ни вървят нещата. Просто когато ние не сме на мястото си, нищо не е на мястото си. Ако имате нужда да поговорим относно баховата терапия и как тя би била от полза за вас, може да ми пишете директно или да видите в коментари как да се свържете с мен. С радост ще обсъдя с вас това, от което вие имате нужда, защото тук е нужен индивидуален подход, а не нещо универсално, което пасва на всеки. Чао и до скоро!